Трябва да отговоря на Аби. Какво да правя? Бъди готин. Какво? Прати емотикон. Добре, ще бъда готин. Добре дошли в света, скрит в телефона ви. Където емотиконите работят и живеят. Тук всеки прави едно нещо и трябва да е на 6 всеки път. Имаме съобщение! Трябва ни ме. А, кой? Аз? О, не! Изражението му е грешно! Какво е това? Ще го дам на поправка. Sony Pictures Animation представя. Това не се беше случвало до сега. Алекс записа час да изтрият памета. Ако изтрият памета на телефона, ще изтрият целият ни свят. Аз няма да бягам, допуснах грешка. Но ще я поправя. Това лято. Ще оправим нещата, като отидем на място, където никой емотикон не е ходил. На облака? Има пряк път през приложенията. Никой не е напускал града, ще пратят ботове след нас. Има добри приятели. Какво е това място? Най-великото място! Повече няма да хапна бомбон. Дай, Пет, спри се. Не го прави. Знаеш какво ще стане? Едно епично приключение. Трябва да разсеем ботовете. Имам идея! О, какво пък? Скоро ще изтрия паметта. Трябва да открием паролата. Достъпът отказа. Може да се позабавя. Чакай, какво? Достъпът отказа. Емоджи филмът. Танцувайте! Ще се наложи да танцуваме? Всеки може да танцува. Аз не мога. Очаквайте скоро на 3D.